Здравейте хора, аз съм Алекса, ако не се познаваме. Да. Значи сега, днеска ще ви покажа какво си купих от мола. Но, преди това, абонирайте се за канала и харесате видеото и напишете коментар. Добре, да започваме. И ще загубим един подарък на една моя приятелка. Покана съм рождена. Това е след малко, да. Това също е след малко. Не е много. 4 неща. А първото от което е Starbucks. Първото. Това е много хубаво. Кафе с мирис на шамфаста. Много вкусно. Значи, взех си такова на Никс, което е много хубаво. Сега ще го покажа как стои. Така, първо трябва да се сложим до края на видеото ще седа така. И купихме такова червено за майка ми. Купихме такова нещо на Essence. Много е хубаво. Много си го харесвам. Ето Essence е. И следващото нещо на Essence, което съм много доволна за него. Ама много. Това е от новото Juicy Bomb на Essence и съм много доволна. Да, много съм доволна. Направо уникална е. Много вкусно мирише. Много вкусно. Много хубаво мирише и на вкус е много хубаво. Защото Juicy Bomb, като си ги сложиш на устата и после можеш да си ги оближаш. Да. Сега за приятелката ми какво взех. Също на Juicy Bomb. И Пандора. Ето такива обици. Сега ще покажа на нещо. Имам абсолютно същата. Сега ще ви ги покажа. Ето ги. Тези са моите, тези са нейните. Ето напълно на книга. Това малко е влезна вътре. Това са моите опити. Абсолютно същите опити, които още съм носил, но още не носил. И да, тук има такива гаранции, маранци, глупости. Да, тук ще отворим. Кое не е то? Ето това не е. Това не го пускаме тук. Не мога да го затворя, защото сме некадърни, брат. Мисля, че не беше така. Е така. Сега. Тази тръбичка много е яка. Много е яка. Сега спокойно това косораме вече. Ето го подаръка. Сега действам ето това. Само да отида да дадем какво. Така, ето взех го. Сега да видим къде е резултат.
На камера не си личи, но е много яко. Буквално се едно си сложил от тези течните на Essence. Така, не знам, да, тези течните на Essence, след това си... Но те си имали лаво едно, което просто си го слагаш. Те са от по-предишното. Даже от много отдавна са. Слагаш си и то се разтича така. И става ужас. Ако го видите някъде, не си го купувайте, не става. Е за много добра марка, но определено не е в... Да, цест. Значи, чао хора, на 15% са, така че чао. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да напишете коментар. Чао! Естествено, че съм тъпа. Трябва да сложим и от това. Искам да видя как изглежда. Просто гледам по гледалото. Искам само да ви кажа, че погледнете. Не е изцапан. Оле, боже. Това е най-якото нещо на вината. Ето как се получи с... Да, много е сладко, така че последно. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и напишете коментар. Чао, наистина вече.